и гости, добре дошли в обредната зала на град Разград, отредена за радост и щастие. Уважаеми Джантер Бейтолов Фикретов, съгласен ли сте да станете законен съпруг на Айванис Мамрезаева? Да. Уважаема Айванис Мамрезаева, съгласен ли сте да станете законна съпруга на Джантер Бейтолов Фикретов? Да. Моля, поставете пръсти на ръката на младоженица. Дайте здрав и щастлив семейен живот. Градете в неговите основи най-свидното, което имате, влюбените си сърца. И да не забравяте, че щастието е във вашите ръце, но то е крепко и се нуждае от много нежност, обич и доверие. В семейния живот бъдете си необходими, така както хлябът е необходим за всички нас. И както днес е сладък първият ви залък, така да е сладък целият ви съвместен живот. До края на ритуала моля да държите. По хапка питка отчупете. По хапка парченце малко. И ви отчупете малко парченце. Чакайте сега. И ви отчупете малко парченце. Така, изчакайте сега. В мед го натопете. В мед. Така. И един друг за сладък живот си захранете. Едновременно. Хайде, разменете си хапките. Служете ги тук. You could be my son.